Не се чувствам европейка, защото в другите държави се чувствам още по-добре, защото там няма расизъм. Там каквито сме, такива ни приемат хората, там се плаща по-добре от тук и не се чувствам европейка, там от другите държави се чувствам по-добре. Съветвам управляващите в Европейски съюз да ни обърнат повече внимание, защото тук ние нямаме работа. Оставаме си децата, отиваме в чужбина, тук има расизъм. Като отиваме да си търсиме работа, като ни гледа така, казва, че сме цигани или ни казват оставете си телефонния номер, ние ще ви звънеме, така по-лесно ни отвърлят от главата си, не ни искат на работа и ние си пускаме децата и бегаме по чужбини да работиме, да изкараме, за да може да си прехранваме децата.